Следващата стъпка е бялия кръст. Той изглежда по този начин. Важно е да не изглежда така, самия кръст да е готов, а еджовете не са свързани към центровете, а да изглежда така. Бял-синия едж да е свързан към синия център, оранжево-бялия да е свързан към оранжевия, бял-зеления с зеления, бял-червения с червения център и естествено всички да са около бялия център. За да я направите, трябва всички бяли еджове да са свързани с своите центрове. Сега, например, аз ще избера бял-червения едж и ще го свържа с неговия център по ето този начин. И сега просто с два хода на предната страна го свързваме и с бялия център и с червения. И така правим с всички. Свързвам бял-синия с синия център, бял-оранжевия с оранжевия и бял-зеления се свързва самичък с зеления. И като ги свалим отдолу, получаваме бялия кръст.